Тествам лимитираната серия на Huda Beauty Yube Birthday Cake. Сиращата пудра, течния руж и лип глоса с оголемяващ ефект. Буквално TikTok е залят с нейните продукти и нямаше как да не си ги закупя и да споделя и аз искреното си мнение за тях. Започвам с нанасенето на течния руж. Ще го сложа малко над скулата, за да има този лифтиращ ефект. Между другото, аромата е страхотен, мирише на бомбони. Започвам да блендвам в четката и забелязвам, че се разнася доста лесно. Само погледнете с няколко движения и се преля чудесно. Ето го и крайния резултат след нанасенето на ружа. Да ви кажа често, ми харесва много и ми придава сияен вид на кожата. Хайде да тестваме и пудрата. Мале, това е толкова лилаво. Направо не знам как ще изглеждам. Тъй като този цвят леко ме плаши, реших да направя сравнение и ще нанеса само от едната страна новия цвят Yube, а от другата страна ще нанеса цвета, който по принцип си използвам. Казва се Cupcake. Цветът на пудрата е подходящ за средни до тъмни тонове на кожата. Видим дали и този цвят ще работи за мен. Докато нанасям пудрата, виждам, че цветът е доста силно пигментиран. Затова реших, че ще нанеса най-вече под очите от този цвят, въпреки че гледах клипчета на Huda, която нанася на цялото си лице от този розов нюанс, но на мен, честно казано, не ми се рискува. В края на окото ще нанеса от люляк цвета, за да може да подсили ефекта на ружа. Ето го и момента на истината. Аз винаги оставям на лицето ми пудрата за 30 секунди до минута, за да има този бейкинг процес. Ето го и резултата. Както виждате, определено има доста голяма разлика в двете страни на лицето ми. А тук съм нанесла останалата част от грима ми. За финал ще нанеса и лип глоса. Това е цялостната ми визия с продуктите на Huda Beauty. Пишете ми долу в коментарите, вие бихте ли пробвали тази люляк пудра? И харесва ли ви крайния резултат?